Римска тяга. Започваме като нормална конвенционална тяга. Гърба стегнат, гледаме напред, издърпваме щангата към краката, поемаме въздух, вдигаме. Горе издишваме. Така. Подготвяме се за самата римска тяга. Разликата между мъртвата и римската тяга се корени в две неща. Първо, при мъртвата тяга важното нещо е да дигнем горе. Отпускането вече може да стане по-бързо. Целта е да натоварим цялото тяло, като в частност се натоварва малко повече гърба. При римската тяга целта е да натоварим малко повече задната част от бедрата и горната част на глутеуса. Покажи. Поради тази причина не отпускаме напълно додолу, задържаме горе-долу по средата на пищала, натоварването търсим да бъде в задната част от бедрата, заради това краката ги държим малко по-изпънати. Справи се, държим краката малко по-изпънати, когато сме в долната позиция, но се усеща хубаво разтягане в бедрата. Кажи. Ето така, докато дигнато, кръста трябва да остане в ниското, гърдите нагоре, гърба стегнат, дигаме, бутаме с таза напред хубаво, горе издишваме. Дишваме, когато слизаме надолу и хващаме въздуха преди да сме в най-долната точка. И когато оставяме лоста, след като привърши серията, клякаме като нормална тяга и го отпускаме долу.